Филмът е заснет с финансиране от Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони. Граничното разположение на община Свиленград дълги години формира поминъка на населението, свързан с опазването на границата и обслужването на митническите пунктове. След промените, градът се отърси от налаганата изолация от другите части на страната и започна бурно да се развива. Историческите забележителности, китните улици, спокойните и уредени паркове, спретнатите домове, вкусните гозби, предлагани в семейните ресторанчета и уютните хотели, привличат туристи от цялата страна и от съседните ни Турция и Гърция. В земеделието, освен характерните за страната житни култури, семейни ферми запазват традицията и ценните местни сортове, като отглеждат зеленчуци, пъпеши, дини, бадеми, кайсии, смокини. Винарни, стопанисвани от потомствени винари, съхраняват вкуса на местните сортове грозде и все по-уверено присъстват на пазара на вина из цялата страна и извън нея. Животновъдни ферми продължават традициите в отглеждането на овце, крави и говеда. Търговията, транспорта и транспортната логистика са браншовете, които се развиват в нашата община от фирми, които се възползват от ключовото ни разположение на географски, политически и културен кръстопът. Училищата в общината създават условия за подготовка на младото поколение, като прилагат иновативни подходи в обучението. В областта на здравеопазването се развива тенденция към осъвременяване на оборудването и повишаване квалификацията на кадрите, така че да се повиши качеството на диагностиката и профилактиката на заболяванията. Местната инициативна група Свиленград-Тополовград приключва изпълнението на първата си стратегия за водено от общността местно развитие. През 2024 година се реализираха едни от последните проекти по мерките за неземеделски дейности и за подобряване на всички видове малка по мащаби публична инфраструктура. Част от средствата в публични инвестиции са за изграждане и оборудване на изложбена зала към Общински исторически музей Свиленград, за изграждане на детска площадка и за рехабилитация на пътна настилка в село Капитан Андреево. По мярката за частни инвестиции е закупена и внедрена иновативна техника в стоматологичен кабинет и са доставени и монтирани машини за създаване на производство на чанти чрез рециклиране на отпадъци от пластмаса, а ново превозно средство в месопреработвателно предприятие повишава ефективността на работата му. В 2 земеделски стопанства на територията на община Свиленград се финансира закупуването на трактори и прикачен инвентар, което позволява на стопаните да подобрят качеството на произведената продукция. Намираме се в новоизградената изложбена зала към Исторически музей Свиленград. Тя е разположена на 180 квадратни метра и разполага с 2 помещения. Изложбената зала е проектирана и изпълнена съгласно проект на МИК Свиленград Ареал. Проектът се изпълни с
две дейности. Едната е изграждане на изложбена зала към Исторически музей Свиленград, а втората е оборудване на изложбената зала към Исторически музей Свиленград. Бяха закупени столове, бюра, витрини за монети, както и бе поставен този екран, на който се представят различни филми, разказващи за историята на град Свиленград и региона. Сградата е проектирана за хора с увреждания. Тя е една от малкото в града, която има такава достъпност. Изградено е санитарно помещение за нуждите на хората с увреждания. Дейностите по изграждане на изложбената зала приключиха преди 2 години и в момента наблюдаваме една от изложбите, които са представени. Благодарение на госпожа Елена Митева, ние успешно можем да наблюдаваме един ансамбъл от изображения, които показват историята на град Свиленград. Най-после Исторически музей Свиленград има своята изложбена зала. Наистина една зала от 180 квадрата, в която можем да разполагаме временни изложби. Освен това, в момента имаме представено наследството, римското мозаично наследство от голямата базилика в Пловдив, на тези пана представено. В другата част на залата имаме изложба, която е посветена на 80 години от Втората световна война. Пак в тази част имаме в витрините представени творби на децата от образователните програми, по които работим. Така че в тази зала съвместяваме не само временните изложби, но и работата по образователни програми с деца и ученици, което за нас е плюс. И вече може много повече хора да присъстват на проявите на музея, защото експозиционното пространство на музея в старата сграда бе много малко. Така че разширяването на това експозиционно пространство за нас е от първостепенно значение. Благодарни сме, че имахме тази възможност да имаме една съвременна зала, която да събира повече хора за различни музейни дейности. Здравейте отново! Намираме се в новоизградената детска площадка в село Капитан Андреево, част от проект за изграждане на изложбена зала към Исторически музей Свиленград и детска площадка в село Капитан Андреево. Проектът се изпълнява между община Свиленград и МИК Свиленград. В детската площадка имаме поставено съоръжение, комбинирано, люлка, клатушка и съоръжение за катерене. Детската площадка е предназначена за деца от 3 до 12 години. Имаме кошчета за отпадъци поставени и пейки. Самата площадка е обезопасена с ограда от движещите се автомобили в близост до нея. Благодарение на новоизградената детска площадка в село Капитан Андреево, летните дни на децата могат да бъдат спокойни и да се играят и да се радват на прекрасното слънце. Здравейте! Кмет съм на Капитан Андреево, казвам се Милен Милушев. Искам най-напред да благодаря на община Свиленград и на МИК Свиленград за новопостроената детска площадка, която, както виждате, има парзалка, люлки, клатушка и е обезопасена. Децата могат да играят спокойно, без родителите да се притесняват. Радвам се, че тази инвестиция се случи. Очаквахме от дълги години, защото по принцип малко работи бяха направени до сега. Също така и площадката се намира до читалището, до площада на самия площад. Създава нов облик на селото.
Намираме се на част от рехабилитираните улици в село Капитан Андреево. Това е улица Люлин, която е рехабилитирана по проект на МИГ Свиленград Ареал и община Свиленград. Общо са рехабилитирани 562 метра улици, като са поставени нови бордюри, маркировка и знаци. От години не е извършвано рехабилитиране на улици в село Капитан Андреево. Благодарение на тази рехабилитация, живущите са спокойни за трафика, който преминава, намаляването на запрашаването и спокойствието за пътуване. Намираме се в моята дентална практика, където искам да ви представя новата си придобивка – дентален микроскоп на Коксо, който благодарение на МИГ Свиленград Тополовград успях да закупя през 2024 година. Отдавна имах желание да направя такава инвестиция и когато се отвори възможност за финансиране чрез програмата за финансиране на малки и средни предприятия, успях да подам документи. Служителите в МИГ Свиленград много ми съдействаха и успях успешно да подам документи и да се получат нещата. През последните години увеличението в денталната медицина навлиза с много бързи темпове и този микроскоп подпомага самото лечение на пациентите при по-сериозните им заболявания на кореновите канали, на пулпата на зъба. Подпомага дори лечение, по-качествено възстановяване на зъбите с обтурации, защото дава възможност и лекаря да види всички детайли относно заболяването на пациента. Пациента получава по-качествено лечение, по-дълготрайни възстановявания, защото могат да се и по-добра диагностика, защото увеличението води до всякакви детайли да могат да се видят по-добре. И това е един вид по-съвременна медицина, по-съвременно лечение получава пациента. Друго, което мога да кажа за микроскопа е, че много добра работа върши, когато има пукнатина на зъба или има някаква пролука, която не се вижда с обикновени очила с увеличение. Това увеличение е по-голямо, можем да диагностицираме и някакви неопределени болки, които и пациента не може да разбере. Освен това, има възможност дистанционно да се направи снимка на всеки слайс от работата, от картината в устата и пациента може спокойно да види сам къде му е проблема на монитора, който е вързан към микроскопа. С помощта на това финансиране също така успях да си оборудвам, освен увеличението, с което да откривам и да работя по-лесно ендодонтски случаи, така и да ги завършвам по-успешно, защото съм си набавила и плъгери за гутаперка, с които също при едно адекватно обработване на кореновите канали да получат пациентите адекватно запечатване, което е пък гаранция за по-дълговечно, безболезнено използване на лекуваните зъби.
тъй като обучението иска малко повече време и отнема в годините за работа с този микроскоп, аз съм включила и моите млади колеги от семейството, които да могат покрай мен да усвоят тези знания, защото е много тънка материята и способността им трябва да се усъвършенства. И се надявам те за в бъдеще да могат по-лесно да работят и те с пациентите, да имат по-голям брой пациенти достъп до такъв вид лечение. В Европа вече не искат да ползват пластмасови чанти, защото за природата те са много опасни и затова ползват тези многократни чанти. И ние решихме да направим инвестиция. Една от нашата чанта крайни клиенти може да ползват повече от 100 пъти. Това означава, че няма да ползват 100 пластмасови чанти, а ще ползват само една чанта. И след това ползване те може да ги рециклират и може да бъдат пак едно нещо от пластмас. Това е много важно за природата. Ние сме в пазара от 10 години, даже повече от 10 години в пазара и както виждаме в европейски пазар има много голям потенциал и много голям вносител за тези торбички, но в пазара 95% идват от Китай или Виетнам или от Индия. И ние поръчахме няколко поръчки от тези държави, но както видяхме в пазара има много голям потенциал и искахме да направим една инвестиция в Европа и да произвеждаме тези чанти за Европа. Но голяма сума беше. Много благодарим МИГ Свиленград Ареал, че ни подкрепиха да закупим тези машините. В този проект купихме една машина за разкрояване. След тази машина имаме флексопечат, машина за флексопечат. С тази машина може да направим печат от един цвят до 4 цветове. След тази машина имаме една машина за да направим чантите. С тази машина от едната страна идва ролки с печат и от другата страна излиза готови чанти. Тази машина много бързо работи, както преди казахме, 50 000 броя на ден може да произвежда. И допълнително имаме склад за готови продукция. Защо решихме да произвеждаме автоматични произвеждане от тези чанти? Защото тук няма работни ръка, който е много скъпо вече в всички държави в Европа. Ние ги произвеждаме 100% автоматично производство и става много, например, цена на една чанта 70% идва от сурови материали, разходите, а само 20% идва от работна ръка. И това е много голям плюс, за да произвеждаме за европейски пазар. В пазара, както виждаме, ползват всяка година повече от 500 милиона чанти. Тук ние имаме капацитет, всеки ден може да произвеждаме тези чанти повече от 50 000 броя. Всички тези машини и оборудване за склад за готови стоките е финансиран от МИГ Свиленград Тополовград.
Фирмата Бушнаков 09 ЕООД е добре позната на пазара на местни продукти и колбаси. От 1994 година семейната фирма се грижи за нашата трапеза, предлагайки винаги прясно и качествено българско месо. Вдъхновени от богатите традиции на българската кухня, те подбират най-добрите суровини и използват стари рецепти, за да предложат автентичен вкус. С помощта на технологичното оборудване на най-съвременно ниво, те гарантират, че местните изделия, които произвеждат, запазват своите уникални качества. Предприятието има капацитет 1 тон на ден, като производствените дейности включват мелене на меса и разфасовки от мелени меса, като кебабчета, кърначета, кюфтета и луканки. В предприятието работят 18 работници, като някои с повече от 10 години стаж. Цикълът на производство започва с раздробяване на месото, смилането, заготовката на кебабчета, кърначета, кюфтета и луканки, както и опаковка и подготовка за експедиция. Картата на реализираната продукция обхваща магазини и ресторанти в цялата страна, като ползват услугите на утвърдени доставчици в бранша, а на местния пазар реализират продукцията чрез собствени доставки. До момента на взаимодействието с МИК Свиленград Тополовград, предприятието не е осъществявало други проекти за финансиране с европейски средства. Споделят, че са взаимодействали ефективно с екипа на МИГа, като процеса на изготвяне и подаване на проектното предложение е улеснен, а експертите в офиса са консултирали всеки един етап на проектната работа. По време на изпълнението на проекта откликват на всеки въпрос. От 2021 до 2025 година предприятието осъществява 3 проекта по стратегията на МИК Свиленград Тополовград. Ръководството на фирма Бушнаков се възползва от предвидените средства за инвестиции в преработка и маркетинг на селскостопански продукти. Научават за възможността за финансиране по време на многобройните срещи, осъществени от МИК Свиленград Тополовград, за запознаване на бизнеса с стратегията за местно развитие. Подготвят първото проектно предложение през 2021 година. Кандидатстват и след одобрение осъществяват закупуването и инсталирането на вакуумна пълначна машина с капацитет 2000 кг в час, както и автоматична машина за опаковане и етикетиране. Увеличен е капацитета на предприятието чрез модернизиране на производствения процес и разкриване на едно работно място. Закупуването на пълначната машина и машината за опаковане дава възможност на предприятието да осъществява поръчки в пиковите периоди на търсене на продукцията, каквито винаги са през летните месеци и през празничните периоди. Следва проект за закупуване на хладилен камион. Чрез използването му, предприятието повишава хигиенните и санитарни условия на реализацията на готовата продукция. Изискванията за контрол на всеки един от етапите на производството и реализацията на продукцията в хранително-вкусовата промишленост налагат използването на оборудване, което е на високотехнологично и експлоатационно ниво. Операторите в този сектор подлежат на строг контрол от Българската агенция за безопасност на храните, като хладилният камион за доставки на местни продукти гарантира спазването на хигиенните, санитарните и екологичните норми. С дългогодишния си опит и богата гама от продукти, Бушнаков 09 ЕООД са се изградили репутация на надежден партньор на пазара на местни продукти, който отговаря на най-високите стандарти. С реализацията на проекти, финансирани по стратегията на МИК Свиленград Тополовград, компанията развива потенциал за усвояване и прилагане на иновативно технологично оборудване. Ръководството очаква възможностите за финансиране по новата стратегия за местно развитие на МИК Свиленград Тополовград. Земеделското стопанство на Стеляна Василева е създадено през 2016 година. Скоро след завършването на образованието си, тя решава да продължи традицията,
като обработва наследените от баба и дядо земи в село Левка. Постепенно обработваемата площ нараства до 20 декара, което е напълно достатъчно и по силите на един земеделски производител. Избира да се специализира в производството на пъпеши и смокини, тъй като и двете култури са и познати от малка. Комбинацията от едногодишна и многогодишна култура и позволява да осигури последователност, уплътняване на работния процес и целогодишно присъствие на пазара. Всъщност, работата по отглеждането на пъпешите започва с избора на семена и закупуването им. Засяват се през пролетта и следват няколко култивирания и пръскания. Беритбата им е най-трудоемката дейност, в която се включва да помага цялото семейство. През есента площите се орат и подготвят за следващата година. Смокините са едни от малкото плодове, които са изцяло биологични. При тяхното отглеждане няма нужда от третиране с химикали. Смокиновото сладко е вкусът на детството ми, споделя Стиляна. И до днес произвеждат огромно количество сладко за лични нужди. В миналото смокини има във всеки двор, но напоследък този плод все повече се пренебрегва от стопаните. Затова Стиляна проучва пазара и забелязва, че смокини българско производство и местни сортове липсват. Внасяме плод и дори готови сладка, но ненадминатото по вкус домашно сладко не се предлага. Затова избира да засее 8 декара с традиционния местен сорт мичуринска смокиня, тъй като е с доказани качества, познат е на пазара и е сорт приспособен към нашите условия. Засаждат се първо 2 декара, а в последствие още 6. Дейностите по отглеждането на насажденията включват резидба, оран и култивиране. Не се прилагат пръскане и торене, което прави продукцията от смокини екологично чиста. Стопанисването на насажденията налага използването на трактор. Научава за възможностите за финансиране по стратегията на МИК Свиленград Тополовград и кандидатства. За Стиляна участието в конкурсна надпревара за финансиране по земеделските фондове не е непознато. Споделя, че през 2016 година тя е одобрена от фонд Земеделие за финансиране, но все още проектът не е завършен. С МИК изпълнението на проекта се случва много по-бързо, като може и да се види резултата. Закупуването на трактор Киоти 50 конски сили позволява да се почистват насажденията и да се повиши качеството на обработката. Съответно и качеството на произвежданите пъпеши и смокини се повишава, тъй като се намалява заплевяването на площите и пренасянето на болести и неприятели. Стиляна с интерес следи дейността на МИК Свиленград Тополовград, като за новата стратегия се е насочила към нова дейност, по която също ще кандидатства за финансиране. Последният проект, който реализирах с помощта на МИК Свиленград, включваше този трактор, една косачка, която използваме тук за мулчиране на междуредията, и една електрическа ножица, която ползваме за подрязване на бадемите и кайсиите и сливите. Тъй като ние стопанисваме дребни площи, малки на площ парцели и овощни градини, там е удачно да ползваме такива по-малки трактори, този тип, както са овощарски, с добра маневреност. Както виждате, могат да свия от ред в ред. С оглед на
променящи се климатични условия диверсифицираме културите с такива, които са сухоустойчиви. Тук виждате едно поле шипка, което е засадено от тази година, януари месец. Развива се перфектно. Сортът е български, култивирана шипка Пловдив 1, която е с много високо съдържание на витамин С. И тъй като нашите полета са биологични, и шипката ще бъде биологична, поне пазарът в момента сигнализира недостиг на биологична шипка. Съответно цената е доста по-висока от конвенционалната. Аз като член на Българска асоциация биопродукти познавам колеги. В нашата асоциация има 2 фабрики, които преработват биологична шипка и надявам се те да изкупуват и нашата продукция. Реализацията е трудна, тъй като директните продажби са много ангажиращи. Специално за кайсиите и за сливите аз правя директни продажби, използвайки пак закупен по програмата на МИК Свиленград по проект хладилен камион, с който карам моята продукция до София на този фермерски пазар пред Министерството за земеделието и храните. То е само за биологични продукти. Смятам да участвам отново по програмата на МИК, сега Свиленград и Тополовград вече, тъй като много добре се развиват нещата, колектива е учтив, помага и проектите се реализират безпроблемно. И смятам да създам нови насаждения, лично аз да създам нови насаждения шипка, както и да закупя комбайн за бранена шипка. Тъй като няма работна ръка, знаете, навсякъде това е проблема, трябва да има подходяща техника, за да си свършиш работата. Това са някои от проектите, осъществени на територията на община Свиленград през 2024 година. Реализираме нашата стратегия за местно развитие, като се надяваме да бъдем максимално близо до нуждите на гражданите, бизнеса, неправителствения сектор и местното самоуправление, като заедно променяме мястото, на което живеем. До нови срещи! Филмът е заснет с финансиране от Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони.